готови? Едно, две, три, четири, пет! А, няма да стане. И така отново ще броим. Хайде, брой. Едно, две, три, четири, пет! Браво! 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 Ти си наред. Айде бака, продължаваме. Ке очека Ашен, Сън, Бир, Поричка, Вар, Кардаша. Гелачи, колега. Айде. Барждан, гелсен, Йосе, Ликнен. Барандан, Маму, да биде, гели, не гелсен, чок, Йосе, Ликнен. О, япа, бака. Еркеш, Буйлсун, Дансинге. Ади, Сенсер. Епти, Каун, Сино, и Нава, Сино. Има, Каунко, е, Корона, Брус. Ама. Соло барабани, соло барабани, айде. Thank you.
Şapi. Haydi esnaflara gelsin. Solo. Haydi la minor kolegi, bir gelin aldık tabii. Haydi bakalım. Специален поздрав за Барбовка, осведално от мой брат и всички от мих приятели. Къщата ти, къща, парите ти, пари, колите ти, коли, най-великия си. Къщата ти, къща, парите ти, пари, колите
gari najveli ti ja se Ajde za Vrbovka specijalno Hadi bakalım arkadaşlar. Oo. Levski, Levski. Levski. Oo. Tortayı çıkaracakmış. Ha tamam. Oo. Stop. Oo. Torta geliyor. Evet, pastamızı da keselim bu arada. Evet, güzel alkışlar gelsin bu güzel çevrelere. Özellikle güzel çiftimize alkışlar gelsin. Allah onları hiç ayırmasın inşallah.
Сега не можах да разбера дали паста горчева ли беше, как беше, сладка ли беше. Хубаво ли беше? Горчева май беше, или? А? Айде едно горчево да направим, аде тернега се. Айде, горчиво, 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 браво! Не можа да снима момчето, не можа да снима. Айде, горчиво, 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 браво, браво! Айде ги взели би дансия, поем се. А? Шампанско има, айде. Патла да мозма. Tata Mayako. Bravo! Helal! Kışlar gelsin, elimize damadımıza. Айде за блаженстве, да е хубав танц. Айде ба. За най-красивите блаженци, да сте живи и здрави. Аз без те мислех си в онзите, бих продал душата си, за да бъдеш ти до мен. Как ще дишам аз без те, мислех си в онзите, бих продал душата си. Айде всички да бъдем на дансинга! За да бъдеш ти до мен. Ще те обичам както никой друг, ще те целувам както никой друг, ще бъдеш майка на мои детеца, ти си моята жена. Ти си моята съдба. Ще те обичам както никой друг,
Što te celulam tako nikoju, što budeš majka na moji tek beca, ti si moja ta žena, ti si moja ta srba. Kimse sıkılmasın, dansla buyursun. Šata si, no da budeš ti do me. Da, šte dišam as preste, mislek si vavon zide, bih prodal dušata si, za da budeš ti do me. Šte te običam tato, никой друг, ще те целувам както никой друг, ще бъдеш майка на моите деца, ти си моята жена, ти си моята съдба. Ще те обичам както никой друг, ще те целувам както никой друг, ще бъдеш майка на моите деца, ти си моята жена, ти си моята съдба. Обичам те за винаги, не, не искам, не, не мога да живея аз без те. Принцесо моя, чуй ме ти, за тебе пея тази песен. Без тебе времето е мрачно, когато ти не си доме. Принцесо мой, чуй ме ти, за тебе пея тази песен. Без тебе времето е мрачно, когато ти не си доме. Ех, жени, всички сте добри, но от всички вас тя ми е една, тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света. Ех, жени, всички сте добри, но от всички вас тя ми е една, тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света.
uimiti. За теб копнея, за теб живея. Без тебе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Кралице мочиме ти, за теб копнея, за теб живея. Без тебе времето е мрачно. Тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света. Ех, жени, всички сте добри, но от всички вас тя ми е една. Единствена, единствена принцеса на света. Леви, браво! Ще ме yes. Почваме с най-хубавото. Окей, okay. Полека-полека да започнем с нашето даряване. Първо искаме да кажем на всички гости, добре дошли на нашата чудесна сватба. Благодарим за всичко, благодарим за уважението. Да сте живи и здрави всички. Искаме да поканим първо нашите чудесни кръстници, най-готините. Айде, събира, ой, нама сега си кръстник, Ермизе, Чошкар. Евет. Ай, дока. Това е... Окей, това е един подарък, един фриктурник, така с пара, мисля, че беше. Без олио, здравословен за нашите чудесни кръстници от сватбарите да са живи и здрави. И чека да продължавам, чета. Сало, още един чудесен подарък за нашите кръстници. Една прахосмокачка, много яка. Със здраве да си я ползвате. Айде! Един чудесен подарък, един много готен сервиз. 62 части порцела. Със здраве да си го ползвате в най-хубави дни. Айде, Ангел ги нареде кола с нас. Айде, Яша! Сало, още един подарък за нашите кръстници. Едно петълче, едно шементичка, пещера. За до вечера, служи я в хладилника. Айде. Така, Соло. И за малката кръстничка, един чифт обици. Със здраве да си ги носи нашата малка кръстничка, да е жива и здрава на майка си и на баща си. Айде, кучека да продължава. Яша.
нашите сватбари и нашите кръстници. Кръстниците и те имат също така подаръци за младоженците, за родителите на младоженците. Кръсничката дарева един комплект от тенджери, 4 тенджерки комплект за нашите младоженци, със здраве да си ги ползват. Още един комплект идва, комплект дужови, хубави, остри, с поставка. Много режат, точило има, масат има, всичко има, комплект. Младоженеца да се режете. Един миксер, кухненски робот, всичко прави, всичко сам прави. Мултифункционален миксер. Със здраве да си го ползвате. Другата седмица един кекс там, мен къде ще направим ти. Още има ли? За сега няма. Ще играем ли? Давай, бастър! Кем не чекаржа на чанта там. Аха. Белидо. Өлдүржем бизи саймак таши. Çok şamar olacak bu akşam. Къде е кутиката? Айде вака. Юс. 100 лева, почваме. Двеста. Триста лева. Четиристотин лева. Давай, Бурхане. Той си знае. Пенсия мара от тапката. Осипет от тапката. Да е жив и здрав. Ще кръсти! Бармалея! Музиката
Bakşe igraje. Продължаваме. 400 лева бяха до тук. Ако нещо бъркам, ме поправете. Окей. Okay. 500. Шестоти. Седемстоти. Осемстоти. Кечековски. Hadi geliyor para babası. Damattan kresle fotoğraf para babası. Haydi. Para babası. Yes. Продължаваме напред. 800 лева бяха до тук. 900. 1000 лева. Бинчо. 1100. Алсо. 1200. Чек, мама. Айде. Давай. Я. Имаш ли? Лева до тук бяхме. 1300. 1400.
Bundan en kolay, en güzel. 1500. 1600. Haydi, 16 tona. Evet. 1800. 1900. 2000. Dvojka. Haydi. 2000 levaya karşı bir dvojka gelsin. Haydi. Dvesta. Köçeko. Haydi. Dvesta do tuka. Dve četiristotin.
2500. 2600 лева от нашите кръстници. Една голямо браво. Да сте живи и здрави. Пакес, пакес. Яваш, яваш. Девети номер. Живи и здрави! Olabilir ise düğün babası yanımıza buyursun. Gel bakalım düğün babamız. Düğün babasına bir hediyemiz var. Ena butilka whisky Jameson düğün babasına krasniklerden sağ olsunlar, var olsunlar. O bizim en iyi dayımız diyor krasnikler. Ne zaman arasınlar hemen geliyor. Barza Pamuş dayı. Yaşa. Hadi bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Братовчетката от Батак и Лелята от Батак малко бързат. Нека да ги вземем. Леля, ако може да минете отпред. Така. 50 евро. 100. 150. 200 евро. Да сте живи и здрави. И 50 лева за малката кръшничка. Къде е малката кръшничка? Да. То повечето ще тъй става. Чакайте малко. Откака е алмазка 100 лева за нашите младоженци и тя да е жива и здрава. Айде, пускай. Бабата, дето е изгледала нашия младоженец, да е жива и здрава, Господ много здраве и да й дава.
още дълги години да е с нас. И внуците да отгледаш. Е, колкото има. Колкото има. Колкото има, бабо. Чакай, че не чувам. Момичета. За булката един вчит обици от бабата. Със здраве да си ги ползва нашата булка. И за зетя един гердан. Едно синджир. Чи. Да е жива и здрава бабата. А, оклив се, браника. Бак не оби. Браво! Он грам дам фаза, друго! Сао съм, варал съм. Айде вакам! Батакиши! Айде! Батакиши! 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 Яша бабо! 10 шамара от бабата за Бати Чопи! Оригинално! Яша! И 5 лева от тапкото на младоженеца да е живи здрав! Чакай да видим, ко става? Още рови бабата! Ааа, баба за чиктик! Ама! Оклювите, нали? Аллах берекет да дава, баба, още. Така, 100 лева. 200. 300. Кечековски. Айда. Чанта и кай ветме. Продължаваме. Това ли беше? Чакай ли? Дурба кълм, дия епчикари. Дурба кълм, дурба кълм. 400. Шестотин. А? Смесваш ги. 700. Айде, гене къче газ. Mm-hmm.
Hadi baba. Čakaj da vidim, ko stan si ja? 700. Osemstotin stanaka do tuka. Деветстотин лева, ојнава сега се. Хиляда лева, браво на нашата чудесна баба, Господ здраве да ѝ дава. Анка каза, кръстничка ема. Чите си лева и за малката кръстничка. Утре ще вали дъжд, много оклюше им, да знаеш. Да си жива и здрава, бабо. 1000 лева. Обиците и... Ланеца, може да кажа. Чакай. Чакай, че не чувам. Добре. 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 За Серго, който се намира в Германия. Жена му се казва Айте. Много поздрави на тях от тук, за Германия. От бабата, да са живи и здрави. Айде, айде че опега. Айде, Бурдан Германа Гаси. Да се приготви баба Гилбие и дядо Аши, където са да заповядат. Yeah. Баба Гюльбие и дядо Ашип. Ош гелдиниз, сефалар getirdiniz. Güzel agacım esnaf agam benim. Ah öyle büyük paralarla gelin bana sadece. Sadece bu büyük paralarla gelin. O kadar matematika yok bende. Söyle ablam hangi köçe? Dur.
Kandıralı'nın. Haydi bakalım. Sağ ol ağam. On Left Orkestra'ya veriyor. Sağ olsun ağacığım. Fadiyesi. Esnaf ağam benim. Gel tabure, kutuyu yakın gel. Gel ağam. 100 lef. 200. 300. 400. 500. Güzel kabadan. Haydi 500 lef buraya kadar. Fabrikanın direkleri bir gelsin. Sabah. Hadi fabrikanın direkleri gelsin. Damat diyor. Fabrikanın direkleri ağam yakar yürekleri. Ağam yakar yürekleri. Fabrikanın camları, fabrikanın camları, yavrum yakar canları, yavrum yakar canları. Hadi kızanım uzat elini, uzat elini, bul yerini. Hadi kızanım uzat elini, uzat elini, bul yerini. Tamam ablacığım. 600 lev. 700. 800. 900. 1000 leva. Dudum ara, dudum ara, vay nine. Vay nine. Döndüm bana, dudum ara, dudum ara, vay nine. Vay nine. İki kaşe bir bulaşık vay nine. Vay nine. Benim başım çok dolaşık vay nine. Anifem yandan, anifem candan, anifem yanda bu mirna. Teka. Verecek ama verecek can sıkma. Olacak o, gel buraya. Evet, On Left Orkestra geliyor. Esnaf ağamdan. Tamam ablacığım. Evet, devam ediyoruz. Hilada isto. Hilada i dvesto. Hilada i tristo. Hilada i četristotin. Hilada i petstotin leva. Do tuka. Двойка 30 години на записка бабата. Не ли? Девятка. А, тама. Кабадан деси да не ми. А, онар тройка бро. А, надо. Айде. Thank you.
Devam ediyoruz. 1500 dinleme Behra Dutluk'a. Sağ ol Mayko. Allah size daha çok versin. Daha çok versin Allah. Daha çok. 10 katını versin. Yaşa bana. Taka. Devam ediyoruz. 1500'lüler. Anne televizyon nerede? Daha 500 lev. Vekili Dileva. Педесе лева за малката кръсничка и 2000 лева за нашите чудесни младоженци от баба Гюльбие и от нашия чудесен дядо. Другата седмица имаме пак сватба, пак трябва да се представим добре. Всичко хубаво, бате, живи и здрави да сте. Evet. Ya. Gelinin teaserleri buyursun. Sevcan. Elis i Sevcan da zapovedat. Lelite ne bulkata. Хайде, лелите, на булката да заповядат! Хайде, чок е сега! Haydi yaşa. Allah, Allah. Yaşa. Така. Тука, тука, Лелео. 50 евро от баба Рени. Да е жива и здрава нашата баба. И 200 лева от Леле и Капка. Да е жива и здрава. Кечек. Айде яша. Цак, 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 цак. Окей. Оркестъра, мирно. Другата Леле Елена дарява също на нашите младоженци 100 евра. Айде да ми едат парите душманите. Да ми едат парите душманите, писна ми от зависимите, зависа няма почивен ден. Of mange pia mange noștide, da mi ia da parite dușmanite, pisna mi o zamislite, zamisla nea ma pocivende, of mange pia mange noștide, hai di sani pe kerela, o trivez vila vela,
așa lela. Haide sare pe chelela, te iubesc așa lela. Haide din la lela, oh, oh, tu chem așa lela. Yo, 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 yo. Haide să Zat pe imba caștani salvar. Haide. Haide. Tamam. Durun și bache. N-ai malcă tălele să mestru ca să numi Stoleva. Bărtufcetcătă cu ea. Selime Stoleva. Lele ile afe Stoleva. Da să și voi zdrava le elce. Stoi pe diseleva cu ea baba. Nu cu go baba ta. От баба Маргарита, от баба Миасе. На булката бабата, 150 лева, да е жива и здрава. Айде, един къскичек, айде. Така? Моля? Добре. Айде, последен кючек, тръгва ми. Айде. Айде, продължаваме с майката на булката. А, ади. Ади, майко, айде. Донеси чувала. Като идваш чувала, зими. А, а. Evet, huzurumuzda gelinimizin anası. Hoş geldin Mayko. Sefalar getirdi. Ne yapayım Mayko mu söyle? Yapayım mı? Hadi başlayalım baştan. Taka, poçemi 100 leva. Ot Mayko tana bul kata. Gülme. 200 leva. Hadi kızım kızım, Nazlı kızım. Onu olacak, hayır nerede? İyi kızım kızım, Nazlı da kızım. Kızım kızım, pırlanta kızım. Anasının en güzel kızım. Babasının en şükar kızım. Çocuğum çocuğum, Nazlı da çocuğum. Çocuğum çocuğum, pırlanta çocuğum. Anasının bir tanesi, babasının can tanesi. Adi güzel, adi şeker, seni seçer, hepsini geçer. Adi güzel, adi şeker, seni seçer, hepsini geçer. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
400 лева. Така. 500 лева от майката на Булката за нашите чудесни младоженци. Добре, казваш, обявявам. Така. Има ти една резервация на Свети Влас. Възможност да останете баш-баша. Меден месец. От четвърти, кой? Сега до шести. Септември ли? Добре. Значи, една почивка подарява майката на Булката, на младженците и 1000 лева. Да се жива и здрава, како? Господ, живот, здравък, здраве, да ти дава. Да. Евет. Айде един далайски. Кючека Свети Влас, не да знам, ще намерим нещо. Айде, Свети Влас. Стоти лева и почивка! Жива! Айде един ключек за лелята. Тама, двойка! Раси, двойка! Си! Соло! Един сервиз. Чакай да го показвам на телевизора, да го види. Ето го сервиза. Със здраве да си го ползвате. Да, до Коледа. И още един сервиз за нашия зет. Със здраве да си го ползваш. Един кучек иска лета. Айде. Един букет за нашата Булка. Банкера, министъра на финансите. Октопода? Оу, къде се намира ти? Я ела малко по-наблизко. От липата. Ела да видим тази липа, как мирише, хубаво ли? Как мирише? Така. 100. Двеста. Триста. 400.
500 лева. От зетя. Яша зетко. Яша зетя. Айде, кога да направим за теб? Кой искаш? Без значение. Кючека без значение. Айде. Топло на човека да играе ли го? Чакай да бръкнем другия джоб, бе. Чакай, не бързай. До сега бяха отлепите, сега тракторите почваме. Сега ще орем вече. Изкарай големите, кога намъчиш с малките. Продължаваме. Не дей да трепериш. Не дей трепери. Да. 600 лева. 700. 800. 900. 1100. 1000 лева от нашия зет да е жив и здрав. Айде. Братле, ще женим, ще орем. Сега кой? Шипката. Сега шипки ли има вече? Ава към, до къде ще стигнем? Картоф и домат, то ще издей сега всичко. Така, продължаваме. 1100. Има ли? Даваш ли? Нафта има ли? 1200. 1300. 1400. 1500 лева от налената семейство и от зетя. Да сте живи и здрави. Айде, едно късичко. Сега да заповяда кръстника и кръстничката. И за тях има подарък от лелета. Един букет. Един букет за нашата кръстничка. Yeah. По един комплект парфюми, мъжки и дамски, за кръстничката и кръстника. Добре.
Ако можете и като подаря да се обръщате към камерата, да снима хубаво от телевизора. Айди за малката кръстничка, едно подаръче. А, браво! Браво! Охо, чик! Какво има закачен там? Ехе! Браво! 50 лева с чедърчето заедно. Най-готиният чедър. И детска количка за нашата малка кръстничка. Да сте живи и здрави. Така, имаме и бързащи, нека да ги вземем и тях. Добре, може ли само да изпразним тук пред камерата? Жива и здрава да си, жива и здрава. Така. От Анито и Калинчо, от братовчедите, 300 лева. Живи и здрави. Айде, късаджик. Чакай ме. Чакай. О, о. От Леди, от братовчетката, 100 лева. И от нея да е жива и здрава. И от новия кмет на снахата, 100 лева. Жива и здрава да си. Има ли още? Айде, иди ключек. Пускай бата. Сега Фикрет, братовчеда, Фикрет да заповяда. Назете чичото сина му. Той речените можело да минат с момчето заедно, заповядайте. Чичото го няма в момента в Германия. Не може да присъства, да е жив и здрав. Добре. €250 от Чопито и Нина. Да сте живи и здрави. Иди поздрав за тях. Да. Извинявам се, че за пореден път не може да присъстват на джемията. Добре. Айде, нещо скромно за тях. Ако може и гости от полски тръмбеж да заповядат тук при нас. Адам Бак, евролакониш, и няма тъмп. Всичките. Цялата маса. И бати Ибрамчо да доди. Бати Ибрамчо, заповядай тук при нас. Милета. А, така. Всички да играят заради баща ти. Айде, бака. Да, да. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро. Това са от семейството на чичото на младоженника. Добре, един поздрав за него. От цялото семейство, от двамата родовчери, са живи и здрави. Какво да бъде? Кого обичате?
Добре. Айде, девети номер. Соло. Шестнайсет тона за братовчедите оригинална. Хо! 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 Йеша! Айде! Специално за чичето от Германия. Айде, 10 шамарчета взетя. Още 5. Продължаваме. Само за чичета. Айде, още 10 точки. Още 10. И още чича. Айде, Германия. Окей, добре. Пас вече о вас, бери моя са вас. И пас вече о вас, и ти боя са вас. Пас вече о вас, ти боя са вас. Пас вече о вас, бери га са вас. Ади мечо, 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 кела канаде, паса канаде. Ади мечо, гизельде, гизельде, чо. Дай малко темпо, наши. Вас веди вас, и тебо я са вас. Вас веди вас, керига са вас. Вас вечо вас, тебо я са вас. Вас веди вас, тебо я са вас. Специално вижда за бати Иван и... Окей, okay, кичека Викър. Викър. Кабаданска двойка с кичека Викър. Я, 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 я. Айди, Викъре! И за сина на Аличко, оригинално. Йо! Йеса! Со! Няма проблеми! Казвай! За всички братовчеди на бащата на това момче, от Батак до Иренци, полски тръмбеж, за всички! Да сте живи и здрави! Айде! Айде, кючека да продължава! Разко си ли малко? Да ни забравим и най-важният човек, бабата, която отгледа на тези момчета. Да е жива и здрава бабата. От
Ото Седовски јазет, за Бати Серго, един баташки кючек. Ајде, Чопаре. Ти си мајстора, Левски кючек. Ајде. И ти да са живи здрав, и баща да е живи здрав, който се намира в Германия, Господ да бъде с него. Продължаваме. Добре, продължаваме с бързащите гости. Братовчеда, Яшто Дойренци и неговата фамилия. Добре сте дошли, бате. Ти да си жив здрав. Окей. 200 лева от Алексейчо. Да сте живи и здрави. Баба Натка Яшито. Яшито. 300 лева от семейството на батко ми. Да е жив и здрав. Зелена салата. А, нас олджа кушин. Олду кайр. Нали? Айде, зелена салата. Айде. Да заповядат нашите кръстници. Така, 100 лева и за малката кръстничка. Ай, че ала, дял. Салвар, албате, да се живи здрав. Един кючек, да ти го пее ли, да ти го свирят ли? Айде, вака. Давай, също. Там, да, там, да, да, да. Чакай малко, бате. Трава. Добре. Добре. Айде, додуморо, гасен, агама, кръстикте. Бутим брат в четлере. Айде, додуморо. Dudumoro, dudumoro, vaini ne, vaini ne, dendum bagam dudumoro, dudumoro, vaini ne, vaini ne, iki kaşık bir bulaşık, vaini ne, vaini ne, benim başım çok dolaşık, vaini ne, ani sevdam. Anifem candan, anifem na lavo, anifem na
piazza Mirna. Така? От доверенци има ли? Мъртовчетката, а 100? 150 лева до мъртовчетката от Аси и фамилията да сте живи и здрави. И Рушката, живи и здрави да сте. Кога да ни направим? Левски. Айде 10 точки за оркестъра! Продължаваме, че има много хора още да минават. От Филио. Добре, от Филио братовчеда. Триста лева от братовчедя, от Ренци Филио и от Зетя. Тъй ли? Да сте живи и здрави. Какво да води, брат ми? Кабазурра. 10 точки за оркестъра. Хайде. Яша. Yes. Айде снимките малко е така по-настроени да си гледаме работата. Yeah. Братовчедите от полски драбежи заповядат, че и те бързат. Yes. Здравей, бате, добре дошъл. Двайсет, четиридесет, шейсет, осемдесет, сто, сто и двайсет. Един Преславски. Айде, кючека Преслава. 10 точки за оркестъра. Оп! Oh,
Если виза бате. Продолжаем ли? 140. 160. 180. 200. 220. 240. 260. 280. 300 лева. От братовчедите, да са живи и здрави. Айде, едно фото. Я почаса гама, джан сикма. И джан сикма, Алджако. Другия брат в чета от полски трамбеш. А така, с големи пари, сутачка. 100 лева. 200. 300. 10 за оркестъра. С цигулката, един кючек. Девятка. Айде, бакал. Давай, бастер. Деваме Диос. От Айтен и Петко, 200 лева, живи и здрави да са. Айде. Кичека не ме върка. Давай, пускай. Evet, damadın tizeleri buyursunlar buraya. Menişe ve Nedret Tino. Nedret Tino, Menişe. Üçü de. Bir de dayı. Düğün babası. Bacanaklar da gelsin. Айде, един кючек с цигулката, докато дойдат. Айде. Джай, дай се. Събраха ли са? От най-голямата Недрет да почнем. Айде, вакал. Здравей, бате, добре си дошъл. Е, тука, тука. 100. 200. После. Продължаваме. Кючек, гаси. Сало. Айде, ла. Те, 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 те,
dede, esnaf dede, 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 tarikat dede. Benim dede dolarla büyüttü beni, dede, dede, dede. Beni dedem şamarla büyüttü, beni dedem kamçıla büyüttü, beni dedem şamarla büyüttü, kamçıla büyüttü, beni dedem şamarla büyüttü, beni dedem sucukla büyüttü, beni dedem şamarla büyüttü, sucukla büyüttü. Teşekkür ederiz ağam. Devam ediyoruz. 300 400 leva от най-голямата леля. Черна магия, кючека, черна магия. Айде ака. Чопи, черна магия. Айде ака, чопи. Аз сандали, добри, яна магия. Babasından Krasne'ye çok momente içiyor bu adam. Maşallah çocuğa. Öldürüyor lan bro. Evet. За Krasnika 1 litrova menta. И за Krasnichka'da 1 buket. Да сте живи и здрави. За малката Krasnichka 1 кола. Да върви да купува мента на баща си. И тази мента е за младоженика. И този букет е за булката. Един кючек, кючека, айде! Давай! Tiketa, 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 Düğün babasına gelsin. Bir şişe menta. Ne yaptınız siz öldürdünüz ki? Yavaş yavaş doldur gayrı. 500 lev düğün babasından. Sağ olsun var olsun. Evet sen de öyle. Teşekkür ederiz. Ha? Ya. Hadi bakalım. Bir snipka yapın. Devam ediyoruz. Melişe teyzemiz ve Salih eniştemiz. Hoş geldiniz ağam. Orijinalen batak geçek. Haydi bakalım. (Gülüyor)
Ane Stoleva. Tempo. Vesta Leva. Точки за оркестъра! Вайси Шамара! Мирби Шамар! Гясни оркестра! Башан Шамар, бате бере! 300 лева! 100 Шамара! Не бага, тогава ще чата има. Денис Манила викат, ако може, Денис. Е. Сега ги дежа не, не е да кава. А, тамам. Евет, кардашим, гидемемиш сизин джемиетинизе. Özür diliyor. Hediyesini vermek istiyor size. 50 euro o cemiyete gitsin. Sağ olsun, var olsun kardeşim. Evet. Първия братовчет на Зетя, Серго. Дай ли? 100 лева. Бавна девятка. Сори, майна. Десет шамара за оркестъра.
300 leva. Haydi. Deset çaman hoştu za pati çapi. Yaşa çapare. Yaşa bakan beni. 400 lira. Kaka, solo, la, malku tempo. Akordeonları salın. Çok delisi madeni, paralar deli. Çok delisi madeni, araba deli. Çok delisi madeni, paralar deli. Çok delisi madeni. Beş to dinle bazıma düşen site. İdese çamarası beni. Çok delisin badeli, paralar deli. Çok delisin badeli, araba belli. Çok delisin badeli, paralar deli. Çok delisin badeli. Çok delisin badeli. Salih'in Sembestusu'dan Hilal Aleva. Ay canım. Melen Vrıf Çedi geldi. Akumoji Eva Abla, Samet Aga ve Veronica buyursunlar yanımıza olabilirse. İki dakika kardeşim, iki dakika. Sabır. İki dakika sabır. Tamam ablacığım. Haydi olabilirse. Haydi Sami. Tukeli Sibate. Ben oraya geleyim, daha iyi olacağını. Kızlaş. Gel gel hadi. Hadi gel de bak ne kadar insan bekliyor. Daha para var, toplayalım hadi. Öyle mi? Yaşa bana. Afiyet olsun. Afiyet. Sağ olasın. Ne mi problemi? Prisevru. Poça mı? Preslavski. Haydi. Puska. Evra.
Stoj 50 evra. Solo. I petlje uz orkestara. Ajde ko čeka da produžava. Здрави, 150 евро, от кого? Как се казваше? От Галини си бил 150 евро да са живи и здрави. От Асан Братовчеда 100 евро за младоженците. Кочо! А да няма бла. Еми, още една братовчетка на младоженците. 100 лева! Варма да? Кичик тези се. 150 лева. Кичик тези се ден. Салсо, варосо. Айде, окей. Варма да? Аблам се. Мамо, треси. 150 лева. Да са живи и здрави. Бати мамо ти семейството му. Така. Има ли още да минават? Братовчетно, селката и бека. 50. Яваш. Бастъма. 110, 120, 130, 140, 150. 150 лева. Така. Още има ли? Какъв киче? Вакерманге. Барбовски. Кичека Барбовка. Сервиторите, може ли малко водичка, водичка, водичка? Няма ли? Ще изматам. Добър съм, добър. Е, добър съм. Ще бъде, деде! Ади верда, гид. Бешлев, боксерлара. Юзлевте дюйневіне Дениз Маниялы. Ве Метин Эс. Не абен бакем санши, айн сөйле. Вакерман ки. Али Фадияс Мажор. Девятка. Ма видела да я бинеше, Варбовка ичинде кезеше, Дърт кума анасында тенече, Аларым сени манина. Ма видела да я бинеше, Неданин ичинде тенече, Dert kuma anasında dönece Alacağım seni manino. Danke schön. Çok sağ ol Varol. Evet, gelinimizin dayısı huzurumuzda. Zdravye, dobre došel, otnovo. Uyandıracağım onu ben şimdi. 50 şaman ona iyi bak nasıl uyanacak. Dili onlardan. Onlar başka şaman. Taka. Vesta leva. Ot. Tukaya maestro. Haydi Rasi. Oh.
Продължаваме с Амет. До тук 200. 300 лева от Самет. Да си жив и здрав ти и твоето семейство, и мълженците, и тяло на цяла фамилия. Здравей, добре си дошла. Да, имаш. Окей, казваш, правим. Няма проблеми. Няма проблеми. Ки чека ваксина. Ана. Джа, чей, Расим. Ваксина. Ки чека. Били осени, а гайда му записи. Май. Вакцинация. А, чакай. Знаеш ли кралица на лицо тигара? Айде. Да се приготви и врал, и не смиш. 10 чамарчета. Живи и здрави! Живи и здрави! Деде! Седем сра! Ош гърде! Ош булдук дай! İyiyim, çok şükür Allah'a. Benim ailem iyidir. Evde beni bekliyorlar ama daha 10 gün var toplanacağım. Ayın 11'inde gidiyorum eve. 4-5 gün Puçivka, ondan sonra Deutschland, Frankfurt. Razgrad. Ondan sonra Puçivka'ya gideceğim, Balçık, Balçık oraya bakacağız. Türkiye'ye gitmem ben, sevmiyorum onları. Kemancı, kemancı. Gel bakalım be yavrum. Gel bakalım be yavrum. Koparayım senin tellerini, gel buraya. Hadi Cahit Hasan, arkadaşım Yunan, Yunanistanlı. Bu arada söyleyeyim size. Not bro. İyi dinle abim. Добре, ти кога западаш? Леле ли си? Кога си? Може ли да му обясниш? Лелета на... Ти за яра се, окей. Юзлев. Тамал. Юзлев, ти за яра се, да. Сега сега не япса. Романова се яп, докусек из оригинал. Измирден. Rasim, acık sal boksu bu kardeşim. Aferin güzel kardeşim. Hadi ya. Biraz daha ağır, biraz daha ağır olsun. Aferin. Arkadayım. Dağ gibi. Dağ gibi.
200 лева. Продължаваме с 16 тона. 17 600. Я вам лика чеки. Наса. Dört yüz lev geldi. Para bizde, Şöhret bizde. Hadi bakalım. Para bizde. Para bizde, Şöhret bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Çok para çok, sosyeteyi tanışırız, güzeli çok çok. Ailemiz zirvede, markayı çok çok. Tren gibi arabamız var. Havalı iç, para bizde, çökre bizde. Sizde ne var, haydi söyle. Para bizde, her şey bizde. Sizde ne var, haydi söyle. Best of Dileva. Güzel bir köçek yap Çoparagat. Voyko kabadan seviyor abla. Hadi bak. Çalgıcı karısı bir nas, esnaf karısı bir nas, bu
Cigul yakan beni. Reni'den, kızından ve babasından 500 leva. И пожелава на младоженците да живи и здрави, му култар дилио и шала пиастик на кој ја се раз. Втора серија. Искарај парите. Чакај, чакај, стоп. Чакај, не бързо. 10 дела и да продолжава би нас втора серија. Ајде. И на серија туркадан gördüler. Gördüler. Sadece altında dişim bilmez, bilmez, bilmez. Oh! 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 Yaşa be, cügül yakan benim. Sağ ol, var ol, Allah uzun ömür versin sana. Ama çok da büyük bu. İbran'la resmiş olabilirse gelsinler. Yes. Aba, yok. Hoş gelmişsin İbo. Tamam, 100. 200. 250 İbo'da. Söyle bakalım bataryaya bağlı. Ne var problem? Ne var problem? Ne kadar küçük? Davay batı. Bave. Bave. Toczki, 10 çamara z orkestra. Hajde jeszcze. Jeszcze. Ošti 10. Tristepise 450 Ko da bodi? Küçeka Sisi. Hadi Küçeka Sisi. Hadi. Продолжаваме.
550. Шестотин. Седемстотин. Седемстотин лева музика. Ho, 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 ho. Original solo. Haydi barabançı tola. Лева от батко ми, фамилията да живи здрав. Добре. Знам. Айде, момчета. От Себо и Юли 150 лева за това мало семейство. От Леда Мази 100 евро също, да е жива и здрава. От Сани и Мечо 200 лева. Люте и Мази 200 лева. Я шабана. Gel açık buraya gel. Abla, abla gel buraya gel. Gel. Sen gel buraya gel. Affedeceğim. Levent. Emin İrem. Levent. Bak bir şey söyleyeceğim. Affedeceğim. Arkadaşlar bu benim arkadaşım Chopin'in küçüklüğü tenerde te. Aynısı. Küçüklüğü kopya. Dur lan çık kanka. Dur karıştırmayın beni. Meçhul'a Reşçu'dan yüzler. Dur lan çık. Karıştırmayın. Emin ve Ren'den de 200 lev, 5 lev da orkestrası alsın. Haydi çocuklar. Hepsine bir göçek kısa olsun. Haydi. Haydi. Haydi bakalım devam ediyoruz. Didan'dan Zesko Veci'den 50. Alo. 150 leva. Mojli arkamı boşaldasınız benim. Haydi Jelizari. Tarikati. Anacık sırayla. Gel aga söyle.
O tarih bize mesut 100 leva. Od Čočku i Malinka od Germanija, ošli 100 leva. Živi i zdravi. Ajde. Pampa Lijok, oče Alčekov. Ajde. Za Čočku i Malinka, za Germanija. Guli, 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 papuli, papuli. Guli, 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 papuli, papuli, papuli. Soro tačo kojnđas. Soro njas tačo kaga. Lida dan, sabrden ve saniden 150 leva. Može li boşaldasınız burayı, lütfen. İndirizden, Zori'den 150 leva. Gel Mayko. Mahmut'la Mimi'den 100 lev. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şerif'ten 100 lir. Lütfen burayı biraz açın. Moralisa. Azıcık biraz açın. Zelika'dan. Ve Kasko'dan 100 lir. Od 100 dolar, 150 leva. Živi zdravi. Ajde ga. Ablasından, Hasan abisinden 100 lev. Sağ olsunlar, var olsunlar. Oo. Amcasından da 150 lev. Sağ ol, var ol amca. Mehmet ve Veske'de. Yaşa gal. Almasın. Evet. Yüz euro Abdüştan ve Fani'den. Sağ olsunlar. Sevgiden ve Mavi'den Vestaleva. Filip Çoylak karşı olabilirse gelsene buraya yanımıza.
Atsın çocuk taksını, avni diye makamı. Haydi. Stolevo od Kenan Jutemi, 5 lira za orkestra. Stolevo od Aziz Eliza i 10 lira za orkestra. Kızın alasında 100 lev para sağ olsun, var olsun Allah'ımız. Hadi bu alanda geçelim. Çambo, çambo. Trompetler. Gönçiler, Meço'nun arkadaşından 100 lev. Çok sağ olsun.